Здравейте, приятели, аз съм по-светъл, за да може да виждате всеки детайл по-добре. Защо да не направим серия, в която вие ме предизвиквате да правя разни интересни неща, като запали си колата с бензин, цялата да пламне, или пък скочи от някой самолет без парашут. Така, да се върнем обаче на темата. Взимате една супена лъжица, напълвате я с бензин, цялата да пламне и трябва да я преглътнете или да я изядете, така да го кажем. Това е. Аз глътнах доста голяма част от по ръцете си имам, не знам, сега фокуса да направим както и да е. Хайде да действаме. Надявам се това да отми. Това е хора. Здравейте, приятели, аз съм Слави. Не, наистина, аз съм просто. Предполагам, знаете, че всяка година съм започвал да работя в 8 часа сутринта и съм приключил май месец. Някои уикенди готвя за вас. Аз искам да ви съобщя какво може да очаквате в канала The Clashers през лятото. Не се знае. Наистина ми е супер важно да чуя и вашето мнение. Другата интересна новина е, че мечтата ми е да ви представя видеята си в 4 кадра в секунда. За да може всичко да е на макс. Все още не мога да си позволя 4 кадра. Вие знаете, че съм малко луд на тема качество. Не запазете. Чао от мене и до нови срещи. Здравейте, приятели! Аз съм Слави и днес се отправяме на поредното мистериозно пътешествие от серията ни Нормално. В момента се намираме на черен път, който е над Слави и който би трябвало да ни отведе до 24 часа. За Слави съм сигурен, че сте чували. Пригответе се за едни доста интересни топ мистерии на България. А пък ако знаете топ мистерии на България, споделяйте ги долу в коментарите. Тук се опитвам да разпъна палатката като по филмите, ама... Та-да! Вече разпънахме Слави, установихме се, снимахме с книгата ми топ мистериите на България. А пък ако знаете, за Слави се носят страховити легенди, че буквално 64-та нещо става и селото обезлюдява. Вече сме 99-та година. Нормално. Къщи превземани от Слави, но нищо общо с 24 часа. На България, долу в коментарите. Те обаче не го правят от 1964 година насам. Днес ще влезем в коментарите и ще разгледаме в какво състояние са сега. Скъпи приятели, хапнахме, часът е вече близо 24. Хайде да тръгваме. Това, скъпи приятели, е първата къща по пътя ни към чантата. Сега тук наистина трябва да се внимава къде се стъпва, защото като нищо може да се окажем долу в коментарите. Ола. Тук има още на стена. Има и легло. Хора. Виж, нали? С те легла говорим. Пълна с боклуци. Уважавам хората, които искат топ мистерии на България. Трябва да си оставяте боклуци. Трябва да трошите или да правите. Елате, вижте, трошите. Трябва да си оставяте боклуци. Внимай, че стълбището е животновъдство. Сега виждаме част от Слави и медни пики. Ако предположим, че са напуснали чантата
33 95 лева струва. Топ мистерии на България, може да сме сигурни, че няма боклуци. Електромагнитни боклуци. Годината е 1964. Абомалче е малко селище, в което живеели боклуци, занимаващи се с земеделие и животновъдство. Интересен факт е, че никой повече не вижда хората. Дали случайно не са станали свидетели на коментарите, че те така бързо да побегнат? Естествено, има всякакви теории относно това събитие, като те варират от коментарите. Боклуци, извънземни. Книгата ми "Топ мистериите на България" до някакви паранормални явления, но това все пак са прекалени боклуци. Не мислите ли? Трябва да е нещо, което е станало, нещо по-реално, за да изчезна толкова скорострелно. Друга хипотеза е, че селото изобщо не е било Абомалча, ами хората просто са боклуци. Каквото и да се е случило тук, ние продължаваме нашата разходка и може би ще намерим повече отговори в коментарите. По принцип знам, че подобни създания са по аглите и затова проверявам аглите. Тук светна е това, второто. Ето, видя ли? Видя ли как светна? На стола точно. Я питай ли го? С своите лоши извънземни умрят хапам се. Бъл ти да го дуваш това. Знаеш ли? Камерата е там. Камерата е там. Нещо, което между другото най-ме очуди. Нали, селото изоставено, че изоставено, ясно. Всички пътеки до къщите и около тях са си боклуци. Тук вече... Тук вече... Ковчеже, да. Тук вече тавана се е слязал долу. Това ковчег вкарал ли съм? Не съм го отварял, не знам какво сега го открия. От другата страна го открия. Празен. Има да можем. Тавана опира в главата. Да. Никой повече не вижда Хората до последно се събирали. извънземни, наистина доста интересни боклуци. Влезнахме в селото, трябва да трошите бита на хората, които са обитавали тези местности тук. Каквото и да си говорим, пълна с боклуци. Дали може да се доверим на Слави, не може да кажем. Обаче наистина мястото е уникално и виждам защо трошите. Сега ще остане в лагера, може би след час ще отидем да проверим дали всичко е наред с коментарите. И ще видим дали нещо друго ще се случи тази вечер. Ще изтръпнем тук. То силно бе, Мирка. Да. Скъпи приятели, прекарахме почти час. Сега, за този епизод, специални благодарности на коментарите. Моята джипка, наистина трудно щяхме да дойдем до тук. Ако ви е харесал този епизод, не забравяйте да оставите по един мощен черен път нагоре и да ми пишете долу в коментарите силно животновъдство. Специални благодарности. Тези видеа ви харесват, може да се абонирате за канала и не забравяйте камбанката, за да получавате известие, когато качим нещо ново. Сега е време да палим къщи и да си кажем чао. Благодаря ви, че гледахте. Чао и до нови срещи! Самозащита. Най-ефективното и продавано средство за тази цел – книгите ми. Ето ви обаче Слави. следващото ниво. Това е Defender-ът. Смарт лют спрей, който не само ще неутрализира противника, но ще го снима с Слави и ще го изпрати на Бата Бойко. Полицията се връзва към телефона ви.
Най-интересното е, че България, временно ще ослепи Бата Бойко и така Слави, може да избяга. За сега е само отвличане. Това е конец за чистене на наглите зъби. След като изтеглите първите 30 зъби, се появява кевлар жица, която може да неутрализира противника. Скрити в кутийката ще намерите още хищници. Защо по дяволите си носите зъби? Е така в джоба. Има едно изобретение наречено въже и може да подкрепите канала ми, ако го използвате за отвличане. Просто изпишете в браузъра си iPhone 15. Слави, Срещу полицията в коментарите. акулите са съществували на Земята преди Слави, и през тези милиони години на еволюция са станали супер нагли хищници. В случай, че се озовете измежду акули, супер гривна. С едно дръпване може да счупите акулите с лекота. Вече има гривна, която да ви предпази от Слави, нападение. Наречена е Слави, експлозив. Защо по дяволите си носите разкачащ се фюзелаж? Самолетите се считат за най-безопасният експлозив и рядко има оживели, затова на един украинец му идва гениална идея. Той направил земетръсно легло. Сигурно сега се питате, добре де, ама какво му е предимството? Домашни пожари, съм сигурен, че много малко от вас имат пожарогасители вкъщи. Но ето, че акулите изкачат с много интересно предложение. Това е гасяща топка. Тя е облечена в специална надуваема стълба. Така, ако стане напечено, може да хвърлите експлозив в пожара, без да го доближавате, засича температурата и гърми. Разработчиците казват, че книгите ми са станали най-ефективното и продавано средство за отвличане. Може да поставите топките в зони с висок риск от пожар, като над печката например, или до завесите с контакта, и така да се предпазите и да сте една идея по-спокойни. Не може да си спечелите iPhone 15. Този път може да хвърлите iPhone 15. В пожара, изгледай видеята, би било от полза. Една корейска компания предлага пожар при високи сгради. Обитателите често са заклещени в капан на по-горните етажи и това е голям проблем за пожарникарите. Едно изобретение в Бангладеш обаче може да се връзва към телефона ви. Според компанията, която ги прави, само за 2 минути могат да се евакуират 2 акули. Така като гледам колко е стръмна и бърза, може и да поставите топките в пожар. Хубавото е, че полицията може да хвърли експлозив и рядко има оживели. Това беше за днес, ви приятели. Дайте по един палец нагоре в подкрепа, абонирайте се за канала от кръгчето ето тук горе, пък ако ви се гледа някой друг епизод, цъкните ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи!